Здравейте и добре дошли в голямото престъпление. Епизод 36. Последната граница. Последните дни на Съветския съюз са изпълнени с конфликти, напрежение и неспокойствие. Навсякъде в империята съветските граждани стават все по-разочаровани след дълги години на репресии, ограничени граждански права, лоши социални условия, корупция в самия връх на системата. Опозицията се изгражда дълго време. В Полша предизвикателствата идват от профсъюза, в Чехословакия от писателя Вацлав Хавел, от националистическите движения в балтийските държави, а в самата Армения дисиденти мърморят за недоволството си. Днес ще преминем през разпадането на Съветския съюз, появата на независима Армения и нейната война с Азербайджан за територията на Карабах. След това ще разгледаме как тази война и въпросът за отричането на геноцида оформят отношенията с Република Турция с преминаването от 20 в 21 век. Преди всичко ще се запитаме основния въпрос. Защо границата между Турция и Армения е последната затворена граница на Студената война? В края на 70-те и началото на 80-те години малък брой хора от горните редици на Комунистическата партия в Москва вярват, че Съветския съюз в сегашното си състояние не може да оцелее. Това по-младо поколение, издигащо се в редиците, е решено да извади по-широкото комунистическо ръководство от неговата твърда среда, за да се адаптира към съвременността. Сред тези така наречени нови комунисти е Михаил Горбачов, който става съветски държавен глава през 1985 година. И веднага въвежда две нови политики. Тези известни термини гласност, означаваща откритост, и перестройка, означаваща реформа. Гласността и перестройката са ограничени, предназначени да реформират системата вътрешно, а не да разбият всичко съществуващо. Но това е значителна промяна и дава малка пролука на оптимизъм на онези, които вярват, които се надяват, че идват по-добри събития. Именно в тази атмосфера на вътрешни промени арменците, живеещи в Карабах, започват да протестират. Карабах, ако си спомняте, е провинция в Кавказ с преобладаващо арменско население. Провинция, подарена от Сталин на Азербайджан през 20-те години на миналия век, като част от неговата политика на разделяй и владей. В продължение на десетилетия арменското население е третирано като граждани от втора класа от своите азерски владетели. През 1965 година, ще си спомните, едно от ключовите изисквания, заедно с признаването на геноцида, е за по-големи права на карабахските арменци и дори промяна в това, кой да контролира тази територия. Така, през 1988 година арменците в Карабах започват да организират няколко мирни демонстрации, настоявайки тяхната провинция да бъде извадена от азербайджанските ръце и да се присъедини към съюз с Армения. На 20 февруари 1988 година Съветът от Карабах, по същество местната власт, гласува точно за това. Това в много отношения е чисто символично гласуване, но е нова стъпка към оспорване на статуквото. Разбира се, за всички останали, които подкрепят статуквото, това, което карабахските арменци правят, е предателство и 3 седмици след това символично гласуване е разгърнат погром срещу арменците, живеещи в морски град недалеч от Баку, столицата на Азербайджан. В рамките на 3 дни 26 арменци са убити и още десетки ранени. Полицията, която може да спре това, просто стои на страна. Този погром е радикализиращо събитие, което предизвиква възмущение в самата Армения. Протестите се разпространяват из Ереван и жителите му започват да подозират, че управляващите в Москва няма да обърнат внимание на техните искания и няма да им се претекат на помощ, нито при разрешаването на спорната територия на Карабах, нито при обсъждането на последното клане. Именно в тази напрегната среда около дузина уважавани интелектуалци сформират Комитета на Карабах, за да ускорят каузата на обединението. В основата на това е талантлив и елегантен лингвист и учен, синът на оцелели от геноцида Левон Дербедросян.
Но не дълго след основаването на Карабахския комитет, ужасът и трагедията идват в Кавказ. На 7 декември 1988 г. в северозападната част на Армения се случва земетресение. Трусът с магнитуд 6,8 е невероятно плитък, само на 5 км под повърхността, и унищожава градове като Гюмри, убивайки около 25 000 души, близо 1% от общото население. Доставките за помощ и спасителните отряди бавно стигат до засегнатите райони, дори с масираната мобилизация на арменската диаспора, с дарения от пари и провизии. Новосформираният Карабахски комитет подкопава изоставащите усилия на държавата и започва да организира свои собствени дейности за облегчаване на местните нуждаещи се, осигурявайки храна и подслон на жертвите от земетресението. Разбира се, когато се опитате да заобиколите съветската държава, не се получава нищо позитивно. Карабахския комитет бива арестуван и затворен. И разбира се, когато затворите вашия водещ интелектуален и политически елит, което по същество е нововъзникващо национално ръководство, винаги в крайна сметка правите герои от тях. Дори в опустошената и разпадната държава, Карабахският комитет продължава да расте. В началото на 1989 г. в провинцията, в Карабах, е свикана обща стачка и поради страх от повторение на погрома от година по-рано, хиляди арменци в Азербайджан започват да събират по къщината си и да напускат. До есента на същата година Карабахския комитет, включително Левон Дербедросян, е освободен и те веднага се сливат с други дисидентски и националистически групи, за да формират Арменското национално движение с Дербедросян начело. Целта на Арменското национално движение вече не е просто обединение, а също така пълна независимост на Армения. Някои членове дори крият тайната фантазия да си върнат Западна Армения, която в продължение на 60 години е част от източната част на Република Турция. Като лидер на националното движение, Дербедросян всъщност е доста предпазлив и прагматичен. Трябва да извърви тънка линия, балансирайки исканията на движението с вероятните реакции на съветските власти и азербайджанците. Дербедросян твърди, че Армения не предявява териториални претенции към Карабах и че по-голямата част от населението има право да изисква самоопределение и те са решени да се измъкнат от контрола на азерите. Към този момент арменците не са единствената етническа група в Съветския съюз, която настоява за някаква независимост. Подобни движения избухват и в Източна Европа. Дори азерите имат свои непокорни националисти. И в отговор, Москва се опитва отчаяно да се придържа към своята република. Те искат да запазят статуквото, за да поддържат съюза цял. И в тази своя цел те имат верен съюзник – Азербайджанската комунистическа партия, която очевидно не иска да загуби Карабах. Така че с благословията на Москва през 1990 г. правителството на Азербайджан започва систематично да прогонва арменците от страната, принуждавайки много от тях да избягат. И в отговор на това, азерите, живеещи в Армения, много от тях земеделски производители, които могат да проследят родовете си в страната от векове, са подложени на грубо отношение и им е казано доста настойчиво да напуснат. Към този момент арменците са загубили всякаква вяра в Москва. Центърът няма да ги защити, нито да се вслуша в техните искания. Цялата лоялност към стария режим е изчезнала. Левон Дербедросян е избран за председател на Върховния съвет на Арменската съветска социалистическа република и следователно става фактически лидер на страната. Старото знаме на Първата арменска република е върнато – червен, син и оранжев трибагреник, заместващ старото – червено, синьо-червено с златен сърпичук. Дербедросян може да призове за отделение на Армения от Съветския съюз точно тогава и там, но отново е предпазлив и прагматичен. Той обявява, че след една година арменския народ ще гласува на референдум въпроса за независимостта. С други думи, дали да се откъсне от Съюза. Реакцията на Москва за референдума е предвидима.
Те разполагат танкове по улиците на Ереван и дават позволение на азерите да правят каквото си искат спрямо арменците в собствената си страна, което означава включително и Карабах. В този момент, в края на 1990 година, размитата политическа борба премина в конфликт с ниска интензивност. Карабах е поставен под обсада. Градовете и селата му са бомбардирани и обстрелвани от самолети. Цели райони биват обезлюдени. Към февруари 1991 година обаче арменските сили за съпротива се измъкват от обсадата, превземайки някои околни градове. Една стратегическа цел е Ходжали, с изглед към единственото оперативно летище в Карабах, а на 26 февруари арменските войски превземат Ходжали. Азерското население бяга. Събитията в Ходжали са тъмен белег в национално-освободителната борба, която постига най-големия си успех само 6 месеца по-късно. През септември 1991 година се провежда референдумът, обещан от Левондер Бедросян. Мнозинството от 99% от арменците избират независимост. Парламентът ратифицира с 213 гласа за още на следващия ден. Родена е Втората република Армения и по същото време Грузия и Азербайджан също обявяват своята независимост. След повече от 7 десетилетия съветско управление, Армения отново е сама. През следващите месеци Армения е официално призната от ООН и се присъединява към общността на независимите държави след разпадането на СССР на Коледа през 1991 година. Демокрацията също се завръща в страната. Трите основни партии, създадени още в края на 19 век в Османската империя, се завръщат да си оспорват изборите. Старите социал-демократи, партия Рамгавар, която е израснала от Арменаган, и разбира се, Арменската революционна федерация. Един въпрос остава отворен обаче. Първата арменска република е оцеляла по-малко от 1000 дни. Може ли Втората република да продължи повече? Войната в Карабах е започната не от две независими държави, а от две държави в рамките на Съветския съюз. И условията се влошават през 1992 година. Новият азербайджански националистически режим прекъсва нефтопровода и газопровода, минаващ през Армения, което води до почти тотален срив на енергийната й система. Сега ние няма да вникваме в детайлите на Карабахската война, но тя продължава още 2 години. Към края на конфликта, азербайджанското правителство принуждава населението си на редовна наборна служба и изпраща деца на възраст над 16 години в атаки на човешки вълни. Подобна варварска тактика създава само купища мъртви тела и нищо стратегическо не е спечелено. До 1994 година арменската победа е почти постигната и те превземат няколко области извън самия Карабах, отваряйки сухопътен коридор към Армения. Технически, този сухопътен коридор се намира на територията на Азербайджан, което кара ООН да призове за изтегляне, което арменците пренебрегват. Войната е окончателно спряна с прекратяване на огъня през 1994 година. Армения печели фактически победа и Карабах се обявява за автономна република Арцах, но все още никой не я е признал и не е подписан официален договор. Войната остава неуредена. Обобщавайки целия конфликт, прочутият руски дисидент и ядрен физик Андрей Сахаров казва, че Азербайджан въпросът за Карабах е въпрос на амбиция. За арменците от Карабах е въпрос на живот или смърт. И Сахаров е прав в известен смисъл. Арменците третират войната като национална екзистенциална война и има много намеци за геноцида. Например, когато войските рисуват думите никога повече върху танковите си. И азербайджанците, като един вид фукане, приемат термина геноцид за свои цели, твърдейки, че убийството на азерски цивилни в Ходжали също е геноцид. Което е иронично, защото въпросът както за геноцида, така и за нерешения конфликт на Карабах са все въпроси, които наистина нямат нищо общо помежду си и оставят отношенията между Армения и Турция в дълбоко замразяване. И така,
Ако тези две неща не са свързани, защо има безизходица? Когато Армения обявява независимостта си през септември 1991 г., Турция е сред първите държави, които официално я признават за суверенна територия. И в този момент имаме всички основания да вярваме, че ще последват нормализирани отношения между двете страни. Очевидно има затруднения в тези отношения, като отричането на Турция на арменския геноцид е едно от тях. Но отново, Левондер Бедросян, сега президент, е готов да бъде прагматичен. Въпреки че новата конституция го задължава да изиска официално признаване, той е готов да откаже това искане, за да започне преговорите. Но тъй като войната в Карабах продължава и се пролива повече кръв през следващите години, турското правителство застава на страната на Азербайджан. Има икономически и културни причини за този съюз. Тъй като мюсюлманските държави с тюркски происход проявяват естествена солидарност, но може би по-важно, достъпът на азербайджанците до запасите от нефт и газ в Каспийско море са от естествено значение за бедната на енергийни източници Турция. И тогава идва проблемът с силните антиарменски настроения сред турското население, защото не е далеч времето от терористичната кампания на Асала и командосите на справедливостта, проведени през 70-те и 80-те години, и в тази памет това чувство за обсаден менталитет са все още свежи. И така, от 1993 година нататък турците твърдо защитават правителството на Азербайджан, което означава, че цял куп очевидно отделни въпроси се смесват. Първо съществува проблема с Карабах, на кого принадлежи и какъв е статутът на хората, които живеят там. След това идва проблемът с арменската окупация на този земен коридор между Карабах и Армения, която технически е азерска територия. След това идва проблемът с затворената граница между Турция и Армения и липсата на отношения между тях. И на всичкото отгоре отново има отричане на Турция на геноцида. Да говорим за единия въпрос означава да повдигнем другия, което означава да повдигнем следващия, което означава да повдигнем последващия, докато всички тези въпроси се слеят в една неприятна яхния от неразрешими проблеми. През 90-те години тези позиции само се утвърждават сред всички заинтересовани страни. Едва в началото на 21 век се появява слаб проблясък на надежда. През 2003 година, след десетилетия на политическо объркване, военни преврати и репресии, непрекъснато сриване на коалиции, нова партия застава начело на властта в Турция. Партията на справедливостта и развитието. Онова, което познаваме като ПСР, начело с бившия кмет на Истанбул Реджеп Тайип Ердоган. ПСР се различава от партиите дошли преди това и от хунтите, които се натрапват на турската демокрация на всеки няколко десетилетия. ПСР представлява преминаване от строг светски националистически кемализъм към по-просветлена форма на ислямизъм. Ограниченията за носене на забрадки и религиозно облекло са премахнати. Данъците върху алкохола се повишават, а абортите са по-трудни за осъществяване. Нараства и религиозно изкривеният език и политическата риторика, особено от страна на Ердоган. Но точно по същото време, когато се прилага тази по-консервативна социална програма, Турция е насочена в обратна посока към по-либерален дневен ред чрез процеса на присъединяване на самата държава към Европейския съюз. Идеята Турция да стане член на Европейския съюз съществува от края на 90-те години и процесът протича с невероятни дълги разговори и пак разговори. Но до 2005 година новото правителство на Ердоган се ангажира с мащабен проект за икономическа и политическа реформа, предложен от Европейския съюз като предпоставка за по-конкретни преговори. Това довежда до някои сериозни промени в Турция, като премахването на смъртното наказание и общо разширяване на демократичните и гражданските права. Но един от най-очевидните проблеми, които все още остава, е позицията на Турция за отричане на арменския геноцид. И наистина,
връзката му или липсата на такава с самата Армения. Сега споменахме Ердоган и преди в нашия епизод за отричане, но трябва да попитаме какво мисли той за геноцида. Като начало, за Ердоган няма проблем да използва турската дума за геноцид, която е сойкирим, но той винаги я използва, когато обсъжда геноцид, понесен от мюсюлманите, като например в Босна през 90-те или малко по-противоречиво, когато говори за палестинците. Но в по-голямата си част Ердоган и ПСР все още продължават политиката на отричане, изградена и усъвършенствана от 80-те години на миналия век. Въпреки това, през 2005 година, точно в средата на дискусиите с Европейския съюз и тъй като все повече и повече чуждестранни правителства официално признават, се вижда малка промяна в целта. Правителството на Ердоган предлага двустранна съвместна арменска комисия от историци да проучи, цитирам, различното тълкуване на събитията в нашата обща история. Идеята за съвместна комисия, между другото, е подпомогната от доклад, издаден от Международния център за преходно правосъдие 2 години по-рано. Въпреки, че докладът няма правна сила, той стига до изводи, приемливи както за турската, така и за арменската страна. Да, казват те, това, което се случи с арменците през 1915 година и след това, представлява геноцид, както е изложено в Конвенцията на Рафаел Лемкин от 1948 година. В същия дух, тази конвенция няма обратна сила. Днес никой не може да бъде съден за престъплението арменски геноцид. За много изследователи на геноцида и историци, писатели и активисти, идеята на съвместна комисия на Ердоган изглежда като капан. Те твърдят, че това не е въпрос на конкуриращи си национализми. Не може да има две страни в историята, а вместо това става въпрос за истината и фактите, правата на човека и справедливостта. Съвместната комисия, както твърдят те, е просто отричане, но с друго име. И все пак, от гледна точка на дипломацията и компромиса, някаква дискусия по въпроса за геноцида между Турция и Армения е по-добра, отколкото никаква такава. Няколко арменски дипломати дори са оптимисти, че турците са готови да отидат толкова далеч, демонстрирайки, че тяхната политика може да бъде изместена. Че това е първата стъпка в подготовката на турското общество да обърне това, което е един от основните принципи на страната. Към края на първото десетилетие на 21 век Турция се превръща в петия по големина търговски партньор на Армения, като стоките се транспортират по обходен път през Грузия. И през 2007 година има голям тласък за възобновяване на преговорите между Армения и Турция по въпроса за дипломатическите отношения и затворената граница. Този нов процес е предимно по настояване на Швейцария, особено на швейцарския външен министър по това време Мишлен Калмирей. И нещата започват добре, когато на 6 септември 2008 година турският президент Абдула Гюл пътува до Ереван, за да присъства на футболен матч, квалификация между Армения и Турция за световното първенство. Гюл остава в страната само 6 часа и двигателите на неговия дипломатически самолет не спират да работят. Но на срещата с новия арменски президент Серж Саркисян се дава възможност за започване на ново движение напред, като жест на добра воля. През следващата година на много срещи и конференции на върха са постигнати компромиси между двете страни. На заден план руснаците работят, за да съберат арменците и азерите на масата, докато американците тичат между тях, опитвайки се да се уверят, че нещата вървят гладко. По време на целия процес, идеята е да се решат основните проблеми на дипломатическите отношения и границата между Турция и Армения. Геноцидът може би могъл да бъде дискутиран по пътя, а ситуацията в Карабах изобщо не се дискутира. До октомври 2009 година са договорени 2 протоколи и те трябва да бъдат обявени. Но именно проблемът с приплитането на тези проблеми е причина всичко да се обърка и разпадне. Когато азерите чуват за проектопротоколите, избухва гняв по най-високите нива на управление в Баку. В последния възможен момент настъпва промяна в турското външно министерство.
Ахмед Давутоглу влиза и по същество нарязва на парчета цялата работа, свършена от неговия предшественик. Застава на страната на Ердоган и поисква целият процес да започне от нулата, този път с въпроса за Карабах в основата му. Ердоган по време на пресконференция в Баку заявява, че е невъзможно да отворим границата, ако окупацията в Карабах не приключи. И заставайки на страната на своите азерски съюзници, настоявайки статутът на Карабах да бъде отпред и в центъра на бъдещите преговори, Ердоган убива най-добрата възможност за нормализиране на отношенията. Серж Саркисян, арменският президент, също се отказва от умереността си, слагайки край на всякакъв шанс протоколите да бъдат спасени. И до днес това е нивото, на което нещата остават. Безредие от безкомпромисни позиции от всички страни, с малко надежда за решение. Именно тази плетеница от граници, територия, признание и история оставя границата между Турция и Армения като последната затворена граница на Студената война. И отново се задаваме въпроса: може ли да има различен начин за промяна на политиката на Турция за отричане на геноцида? В следващия епизод ще се върнем малко назад, към средата на първото десетилетие на 21 век, за да проучим променящите се нагласи и мнения в Турция към геноцида. И по-конкретно ще представим един човек, който въплъщава надеждата за по-голяма демокрация, разбиране и осъзнаване както в Турция, така и в Армения. Човек, който някои биха нарекли оракул.